Здравейте, аз пак съм тук. И още обикалям и още е джунгла, ама вижто гледам. Ще търсува. Няма да закачваме. И още търси атака. Аз искам да съм махна от този барон. Да се намеря някакъв друг, дет може да се спават. Няма так друг барон. Този джунгъл барон е огромен. Значи няма да изгледа да си да пай става много даже. Сега направим една печка, да си печем връзките. Днеска ще излезна от джунгъл барон. Ще намерих още един покет център. Беше почти до моя. Това е една риба. Чакам тия двете. И ще положим малко, после ще положим, ако намерим нещо интересно. Няма. Не продължаваме. За тия. Само дете 20 минути. Джунгата няма ли епика? Това съм гледал, видях някакви дими пътя. Огромна джунгла. Много се обърквам като видя такива малко. Добре ми мисля да паузирам. Очаквах да се отказвам, докато не видях това. И най-после
имам това, за което търся. Сега ще ви видя дали има още, ако няма, ще ползвам докато се прибера и ще засадим епикал. Да. И ще... Ако това? Не знае. И ще завършим клипа в нашата база. Само още... дето... червено. Така начин още една. Това е черно. Както виждате, намерих един джунгъл темпове, които не се виждат сега на карта, обаче ги намерих. И аз също тук толкова съм достатъчно, обаче ще се сложа кои, като не е джунгла. Нещо ще виждам. Преди да ходя да се търся още цветове. И да отидем в базата да ги засеем. Ползвам докато отидем до там. Ето отново за края на епизода. Ето намерих доста такива. Нека да ги засадя. И ето да засадя. Значи, приключвам епизода. Обаче видях там още един такъв за скелване на покемони. Мисля да се принеса там, защото повече ми хареса, също не ми хареса тази джунгла. И затова мисля да се принеса там. И надявам се клипа да ви е харесал. Сигурно началото на другия клип ще бъде на новото място. Първо обаче чакайте да се принесе този покемон. Този покемон тук. И довиждане!